Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. С първите за деня новини по света у нас. Аз съм Роман Йовчев. Столичният общински съвет ще направи седми опит за избор на председател. Вече повече от 2 месеца работата на местния парламент е блокирана. В търсене на изход от кризата се проведоха серия от разговори между част от партиите в общинския съвет. В тях участваха представители на ППДБ Спаси София, БСП и Синя София. Стана ясно и че вариантът за ротационен председател не е възможен. Заради неработещи общински съвет без решение остават важни въпроси като план сметката за чистотата, проекта за бюджет на София за 2024 година, както и кандидатстването за проекти с европейско финансиране. Затруднена е и работата на администрацията на кмета Васил Терзиев. В 3 области от днес е обявена грипна епидемия. Това са София област, Варна и Бургас. Временните противоепидемични мерки вече са в сила в Плевен, Смолен, Пловдив и Габрово. Преустановяват се плановите консултации за бременни жени и деца, задължителните имунизации и профилактичните прегледи. Забраняват се свижданията в болници и социални институции за деца и възрастни хора. Въпреки обявената грипна епидемия, учениците продължават да ходят на училище присъствено. Въведените противоепидемични мерки остават в сила до края на месеца, а за София област до 1 февруари включително. Според данните, най-засегнати от острите респираторни заболявания са децата и младите хора до 30 години. До края на седмицата се очаква да бъде обявена грипна епидемия и в Ямбол и Перник. Пореден опит за старт на делото срещу близнаците, обвинени в укривателството на убийството на Димитър Малинов от Цалапица. Преди почти 2 месеца районният съд в Пловдив отложи процеса срещу Борислав и Валентин Динкови с мотива да се изчака екстрадацията на основния обвиняем за убийството Рангел Бизюрев. По искане на прокурора, задържаният в Дания с европейска заповед за арест Бизюрев трябва да бъде разпитан като свидетел в процеса срещу братята-близнаци. И до днес обаче няма ясна информация и кога точно Рангел Бизюрев ще бъде доведен в България. Близки на убития младеж ще се съберат пред съдебната палата в Пловдив в 9 часа и 30 минути с настояване близнаците да бъдат съдени като съучастници в убийството, а не просто като укриватели. От света. Украина иска международно разследване на случая с падналия руски самолет. Това казва в среднощното си обращение президентът Володимир Зеленски. Той отмени всичките си пътувания, за да може да следи информацията по случая. Вчера руски военно-транспортен самолет се разбива в граничната с Украина Белгородска област. Според Москва на борда е имало 65 украински военнопленници, 3 руски воени, които са ги съпровождали, и 6 души екипаж. Няма оцелели. Според Руското министерство на отбраната, самолетът е свален с ракети от украинците. Киев продължава да твърди обаче, че изяснява обстоятелствата около катастрофата и съдбата на военнопленниците. Съединените американски щати заявиха, че не могат да потвърдят, че на борда е имало украинци. От Украинското военно министерство заявиха, че ще продължат да свалят руски самолети, които по данни на разузнаването транспортират боеприпаси. Минути след инцидента се появи информация, че самолетът е свален, защото е превозвал ракети С-300. Тя не беше официално потвърдена. Очевидно е, че Русия си играе с живота на украинските военнопленници, с чувствата на техните семейства, с емоциите на нашето общество. Необходимо е да се изяснат всички факти, колкото се може по-добре, като се има предвид, че самолетът се е разбил на руска територия, извън нашия контрол. Фактите, това е ключовата дума в момента. И слушал съм докладите на всички служби, ход е разследване. Наредил съм на Министерството на външните работи да предостави на партньорите ни цялата информация, с която Украина разполага. Страната ни ще настоява за международно разследване. Най-малко 210 палестинци са убити при израелски атаки за изминалото денонощие. Данните са на Здравното министерство в Газа, контролирано от радикалното палестинско движение Хамас. Хан Юнис, вторият по големина град в Ивицата, продължава да е в фокуса на израелската армия, която атакува по суша и въздух. Предполага се, че в тунелите в района има заложници и се укрива лидерът на Хамас Яхия Синуар. На дипломатическия фронт Израел подкопава усилията на Катар в посредничеството в конфликта с Хамас. Това заяви катарски представител след изтекли записи, в които премиерът Бенемин Нетаняху нарича Катар
проблемна страна. Доха е поредната спирка от близкоисточната обиколка на британския външен министър Дейвид Камерън, който след разговори с Нетаняху заяви, че противоречията за начина на прекратяване на конфликта Израел-Хамас остават. Междувременно в Тел-Авив се проведе поредното шествие с искане за освобождаване на заложниците. В плен на Хамас остават около 130 души. И за финал, кадри от Мадрид, където започна международен туристически панаир. В небето над испанската столица 200 дрона рисуваха емблематични туристически обекти. Тадж-Махал, Айфеловата кула и статуята на свободата бяха малка част от светлинното шоу. Туристическото изложение в Мадрид ще продължи до 26 януари. Денят започва, продължава с Симеон Иванов. Още новини гледайте в 7. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.